the tone of the children. Un cabello y más, mares de chihuahua. Si no te das cuenta, se te admira el motor. No vamos ni vamos, zacas ni alarados. No cae en la final, se te rogile este cuartal. Donde chora el cuartal, do gitano coval. Ей, Гудей! Тези картини за тя, бе, ти си много такъв... Това е, между другото, е една много красива картина, която една моя приятелка художничка Нина Русева ми я подари преди около една-две години. Много ми харесаха. Тя беше в ателието и аз, нали, being bad Гошо, много яка картина, много яко такова. И тя после ми я подари. Аз просто... Пропорциите на женското тяло много ми харесаха. Смисъл, ти не знам дали ги да я взема ли всъщност да я приближава малко по-напред. Не, аз виждам, бе. Просто ми става смешно, защото ти си някакъв такъв с картината и с светлинката и само си представя с една лула, как ще ми говориш за нещо, като не става. Само дето ми пуша по-скоро с Edibles, като Джонката Роган. До там, като само че трябва да ги декриминалайзнат, за да, защото Бат Гошо не се занимава. Така, обаче, мейкнат ли го легал, гледай какво става. So, той има замисъл цялото нещо. Цяла линия, Бат Гошо CBD Infused Products. То CBD по принцип не е ли легално в България? За съжаление, не. Е много тъпо, защото в Румъния имаше... Това списание е Капитал, което много хубав, много хубав дизайн, хубави статии пишат в него. Бяха направили цял брой за, точно за CBD, което го, нали, се изключва от тези листа. И че всъщност индустрия, която страната губи, смисъл много. Не знам, в Словакия ли имало, има цехове, смисъл, цели градчета дават работа на хората, да изучат си били и да правят. И аз съм съгласен, че облегчава болката, защото като... То си види по принцип, а не е някакво да чувстваш хай, да, ми е някакво даже... Нищо, с някакво си едно, че валериан взимаш, да знам. Между другото, точно единственото, те се опитват, нали, изследват го, правят, нали, докажат мен за какво помага, за кое облегчава. Болка облегчава и доказано е в някакви, нали, лабораторни... Сериозно ли е? Не, това е валериан, но по принцип имаме... Так, сериозно ли сте импортнали week as това валериана от България? Вчера значи много се бях изнервила, защото баща ми звънна и нещо за колата се карахме. И аз търся едни документи. И аз имам една кутия с документи и там съм слагала някакви, всякакви неща. Нали, паспортите ми, лични карти. И вътре не знам защо накрая. Аз някакво супер много съм изнервала и не мога да намеря този документ. И някакво вече съм на върха да избухна. И някакво роби и последното нещо, което намирам е валериан в тази кутия. И викам, дали става за нещо и пише най-добър до 2021. Викам, значи идеално. Аз веднъж бях, като бях студент, бях на гости в една къща по време на празниците. И, нали, защото поставиха ме там да живея една-две седмици, да наглеждам къщата, нали, боеди си. Где бе? И между другото бях в Лонг Айланд за един месец примерно 40 минути с влак от Penn Station, на Миньола Station слизах. Да, някъде до това, до Long Island Beach ли си бил? Нещо, не знам къде съм бил, ама имаше магазин за комикси, който се казваше Grasshopper's Comics. И оттам се взех два Бивъс и Бътхета и един Робокоп. И че...
Какво е това? Човек има чувство, че всеки момент се щупи прозореца в нагъщата. Постоянно такова духа вятър, супер силен. Аз тук като ербендера... Рано сутринта ли при тези кубеш? Не, при сега стана 1 часа. Ти си на East Coast, си такова 8 часа или 8 часа? 7 часа са вълнат. 7 часа, защото да, заради time change. Преди малко даже валя сняг, човек, аз направо съм и така стоя и слънце, сняг. Миналата седмица валя сняг. Ступи се, нали, киша гадно такова, но то цяла зима нямаше сняг, сега валя сняг. Странна работа. Да. Global warming is a hoax created by the Chinese government. Да. China. Ако гледаш на Тръмп видеята. Не го такова. Знаеш кое е най- такова... смисъл, комедийния абсурд, който е точно мой тип комедийен абсурд. Нали, човек е много out there. Нали, много там. Обаче точно неговата администрация ме даде виза, човек, what the fuck, но се изписал, има доста добра комедийна стоеност. Къде е Tiger King, между другото? Не, защото бачка днеска, сигурно ще му се го пусна, сега салата им дали имам да цъкам по компютъра и сигурно ще се го пусна, ама... Аз нали ти казах, твоето описание ми беше достатъчно да се го представя и не знам. Значи, то има, аз също са кефа, нали, на някакви 80-тарски, 90-тарски чизнес, такива експлойтейшън филми. Гледах за разпускане, знаеш какъв филм гледах от 89 или 88, каза се аз и на едно момче, между другото това момче, дето сега направих подкаст с него преди 2 дена, да ти говорих и го поснах. И пак му казах за този филм Killer Clowns from Outer Space. Ей, това е, човек. За какво става въпрос? За Killer Clowns from Outer Space. Някакви такива с... няма CGI, всичко е простетикс и аниматроникс, някакви супер големи клони са супер гадни и страшни. Значи, палячото от то през 90-те години нищо не е в страни. Те изглеждат гадно и плашиш по някакво такова. И да, гледах го е така за разпускане. Аз супер много се кефя на чизнес нещата. Обаче, смисъл, това е Beyond Pornography. Това е Tiger King по начина, по който всичко са... Търси го сега в Google да видя. Мисля, че имаш 6,5 файн дебили или такова. Макар част. Това са някакви кукли. Да, точно. Я покажи се на камерата да... Радиозрителите да видят. Да. Радиозрителите! You have a face for radio. Ама то между другото, знаеш, кога аз с от тия пичовете от Дарик Радио, аз почнах да слушам повече радио, когато почнаха да се записват на видео бродкаста. И днеска сутринта се цъкам в аптеката там, се правя някакви неща. Защо не се запишеш нещо там да влезеш в системата? Всичко е open to interpretation, така че така ще го кажа, не са знае ли са, а пък ако се знае, не е сигурно дали се знае. Така че, дали ще е филмова империя или Бад Гошенбърг империя, така че... Ямбо, Radio News от София! Или такова... като той бе, Weird Al Yankovic има от 87-ма, мисля, че година, един филм UHF, купува си такава кабелна станция на кабелна телевизия, си негов приятел и почва да правят някакви глупости. Бъй, човек, като каза това, сещаш се, не знам дали си имал TV Tuner. Ко не бе, да бе. Помня, имам TV Tuner, като бях сигурно 5-6 клас и се сещам как имаш и, нали, HBO канала и като, в смисъл, като свичне с няколко пъти, понеже то ти за някакво си едно, че посредата ти е раздвоен екрана. Обаче като свичеш няколко пъти и без да плащаш HBO, можеш да си гледаш HBO и някакви такива шашави работи врача с този TV тунер. Ямбулската кабелна има всичките HBO-та, там 3 ли са, 5 ли са, не знам колко са,
Cinemax имаше по едно време някакви такива неща, тук в някакви софийски кабелни оператори. Аз защото се прекарвам интернет и си гледам HBO, си гледам някакви неща. В смисъл телевизора го ползвам като екстеншън да се слагам лаптопа. Не, пакет, еди, кой си предплатен, не знам си какво. Там му мисля, само Диема Спорт се плаща. Всичко друго, HBO-та, HBO-та. Често ли в Сливен не е така, смисъл? Аз откакто съм заминала в Америка, майка ми някаква са най-ефтината програма, която може да вземи, никога не сме на HBO. 15 лева. Интернета е някакво 15 гигабайта. Не, преди поне се отцитирам някакви стари неща, но да. Но в Сливен нещата никога не са, никога няма да бъдат така, както са в Ялта. Абе, я тихо е! Не се караме тук. Аз, виж сега, въпреки, че имах, нали, имам и хубави и лоши преживявания там, но хубавите са повече, така че, да, няма. Да. Как се казва, какъв беше там, Noel Gallagher, какъв беше Noel Gallagher, трябва да кажа, той от Oasis, Don't Look Back in Anger, не, такова тече. Да. Какво е казал, че не може да разбера? Да, има една песен Don't Look Back in Anger, така се казва. Ага. Sleep inside the cobish the time of your mind. Or you might find a better place to stay. Някакви такива неща, но собствената е яка от 96-та година, тип е снима на 35 мм. Между другото, твой репертуар е 90. Моя репертуар е 90 нещо до... Точно, до 59-60-та. Боб Дилан, Classic Punk, Classic Rock. Това е. Смисъл, няма. Това е. What you see is what you get. Ти като какъв човек би се интерпретирал в Америка? Смисъл, защото аз тук, нали, не знам в каква графа да... Графа? Това ли е думата? Графа. да те сложа. Защото по принцип, като се замисля, нали, не си някакъв хипстър, не си точно рокър. Знаеш какъв съм? Смисъл, точно... Хипара, селенен. Аз тук съм селен. Тук съм оригинал, натурал. Но супер натурал. Като сериала, супер натурал. По-скоро good guy, bad guy в някой такова смисъл. Regular, everyday, normal guy. Because I'm just a regular, everyday, normal guy. Беше... Забрави го. Джон Лъжуа е много... Джон Лъжуа 2 години му вика и Джон Лъджой. А, да бе, беше... Повикаше Guns don't kill people. I kill people with guns. Може би ако забравила това. Не, виж, аз ако... Нали, там ако... То никой не е казано, че няма да ми се получат там нещата, но за сега в целия свят на хората никъде не им се получават нещата. Цяло, точно е, в този момент, да, определено. Такъв е живота. Mm-hmm. Ще се, не знаеш, ще се изкопая някакво гараж, че там ще си имам комик бук спор, въобще няма да се занимавам с това. Всичко е. Или ще съм в това, някаква в инди филмейкинг индустрията, дето ще упам осветление и кабели и ще се кефе, че работя в някакъв индепендент проект, дето примерно след 20 години ще бъдат оцели. Еди сега, защото имаш 10 години виза, нали така? До 28 е, да. So, значи, може ли да работиш тук или само не, може... Не, мога да съм турист. Мога съм турист. Ага. Защото вчера се направи човек профил в Fiverr, не знам дали го знаеш този вебсайт. Малко се ремува с Тиндър, но... Не! Не, възкам се. Fiverr е за фриланс проекти. Аз знам LinkedIn, знам Facebook, Instagram имам отскоро, в Tumblr споствам снимките. Аз съм, понеже вече съм по-дърт и постването на 24-часове сторията дойде много късно в публикуващия ми етап, така че много рядко... След 5 години можеш да пуснеш стори. Да, ама такова, TikTok дори няма да се захващам с TikTok. Имах, чай ще я да кажа, ще я да обърках, да объркам Twitter с Tinder, ще я да кажа, имах Tinder. А имало ли се Tinder? Не, не. Бой човек, трябва да се правиш Tinder, разказваш истории. Ма те историите са за моя сметка, ако се направи Tinder. Аз имам с
Имал съм близки срещи от трети вид с... Blind date, какво? Не, не. Тя момичето се оказа прекалено религиозна за моите възгледи. Какво ChristianMeets.com? Чакай, има такова нещо ли? Сериозно, да. Не, не знам. Black people meet, има ChristianMeets.com. Аз ако се запиша... Farmers meet. Farmers meet, ужас. Това е... Имаш един вайн. Мерското месо е най-хубавото месо. Имаш един вайн на един черен. Не, на един черен, на един бял. Нали, той някакъв, всеки нали, казва I met my love on Tinder, I met my love. И нали стига до един бял, някакъв такъв сух гай. И той някакъв се обръща I met my dark chocolate on black people meet. Да, да, ти някакъв white guy се записва там, какво е проблема. Няма, няма. Без напрежение, без напрежение. Не, честно да ти кажа, аз предпочитам person to person контакт. В смисъл такъв, че трябва да го, да го усети. Не е моето нещо, просто са, има, има хора, дето са се намирали дългогодишни приятелства, женят се, развеждат се, лапите имат, нямат лапите, всичко имат, нищо нямат. Да, такова. Просто не, аз примерно като за много неща въобще, дори смисъл, не им обръщам внимание, защото първо, че не са ми интересни, второ, за какво да си губя времето на някакво такова, но то не работи за мен, не знам, че не работи за други хора. Нека да се щом. Гошо, защото ти имаш лелки от аптеката да те оправят. Не, глупости да не говори така. Няма такива работа. За колешките само хубави неща. Не да те оправят така, бе, не смисъл да те сгаджосват с други хора. Те не са лелки, те са даже... Те са... Знаеш, че аз вече съм по-голям. Ужас, човек. Аз съм им чичо. Е, още се водя батко. Една колешка каза, че още съм в батко категорията, така че ще... Да. Между другото ти се постригал като да, батка, леко така? Не, да ти кажа, не, тя понеже косата, за да се отива назад и за да се уредява натурално. Миналото лято беше супер голяма жега и бях с малко по-голяма коса и минах трети и четвърти номер. Обаче сега като пуснаха карантината, нали, затварят такова, затварят. Нали, не са, не работят всички. Да, не може да го стригаш някакво. А пък за да ми избоя косата и тук отстрани ми е вече прошарена, имам някакви бели косъмчета, а то структурата на бялото косъмче е малко по-твърда от тъмните и избояват им, просто естетически не изглежда такова и шлайвах малко. Знаеш кое е най-смешното? Когато имах повече коса, и си викам, ей, някой ден няма да имам коса, ще ми остане малко коса назад. И колкото, и сега като си ми е къса косата, всъщност едно нещо, за което мислиш по-малко, и си супер айляк. Въобще е такова. Ходи ти бе, в смисъл не излежаш някакво зле. Но аз си... Виж сега, по-млад и по-хубав няма ставам, нали, с изминаващите дни, така че трябва да поне да има някаква пропорция, нали, да естетически издържава някакво такова, защото бръсната глава, не, аз това го минах на 0 номер, между другото, и то много бързо порасна, даже малко по-гъста ми стана косата, след като я минах с машинката, отколкото като беше, нали, като е дълга се изтощава. Пък и има едно, но това аз съм го забелязал, защото нали, гледам колкото, нали, да нямам много, но да не се комплексирам, да не се башвам, нали, самочувствието. И винаги съм смятал, че естественото излъчване е най-нещото, което може да върви за дарения човек, нали, който се работи с каквото имаш под ръка. Това да се правя някакви смешни прически за въртулки и такива неща няма. Много мъже имат грешното впечатление, че жената няма да му харесва, защото нямам коса. Това съм си го създал като personal мисъл. Жената не иска това, което има. Не те всичките жени повечето са с дълги коси. Боля фара, че мъже, примерно, има къса коса и няма коса. Те жените харесват на много такъв друг левел. Нали? Дали този човек е стабилен, надежден, дали предлага, нали, защита, дали може да бъде... принципно човек на среща и не такива неща. Човек, аз като жена пък съм забелязала, че жените са много по-повърхностни, отколкото ти ми обясняваш. Мисъл, може би по-възрастните жени са, защото мъжете мислят, че
трябва да направят мъжете не са повърхност, защото мислят, че жените ще ги харесат по тия категории. Пък жените ги харесват по напълно други категории, които ние като мъже въобще дори не се усещаме, защото ние сме супер някакви така. Ние сме симпъл устроени, мъжете са симпъл непретенциозни такова. Поне аз да е смисъл. Само аз като човек, който вие в Щатите, съм останала съвсем различно впечатление от към мъжете. Те някакви искат, нали, жената да е хем слаба, хем дебела, смисъл хем да има... гърди и да има силикон гърди, да е слаба и да има много силикон гърди. Да, да е някаква така Ким Кардашиан, да има хубави зъби, да е някаква, нали, индипендент, ма не твърди индипендент, че да не са такова егото им, нали, да има дълга коса, да е руса, да е брюнетка, не знам си какво. И ти някаква като жена, някаква... Да кажеш, ми искам мъжа, нали, искам мъжа да е някаква 160, нали, висок, и ти някакви... What? Oh, you're so picky, мама! Някакви почвам се изделя. Да се къпи от време на време бях чел някакви такива. Имаше, между другото, като бях по-малък, имаше по телевизията, гледах някакво интервю, нали, какъв трябва да е. А, нали, момчето, нали, за първа среща, нали, ако излизат с някакво момче, писа ви това. Едно момиче казва, да се поддържа, че си да ухая добре, като понякога само тия две неща са достатъчни. Смисъл... Между другото, в Америка мъжете, не знам... Не се бръснат мишниците, нали, пък се бръснат. Не, смисъл, това е ясно, че не бръснат, но... Въпреки, в смисъл, на мен не ми пречи, не е някакво, нали, вай, отиди си, нали, бръсни мишниците, бе, ей! Аз мисля, че между другото, поне с от моя експириенс, аз винаги, нали, като съм in relationship, винаги питам, нали, жената сега как искаш с брада ли да съм, да се бръснали, как да се правя. Защото за мен няма значение, каквото харесвам, нали, булката като цяло. И съм ги питал, хубаво сега да си тримвам ли половерчето, не знам си какво съм. Повечето жени са кефят, като си така леко така. Като имаш... Е, има някой, имаме една приятелка, която тя с... Там няма шансове с нея, защото тя искат само епилиране. Да. Ама не като за косми ми... човек, забравял съм, че тук и мъжете просто не слагат парфюм, смисъл калон, нищо, смисъл само деодорант и за тях това е, нали... че са си сложили нещо да миришат. И даже сега, нали, с моя приятел, като тръгнахме, и аз някакво... Но чего е, вкарай го в пътя. Да, бе, аз веднага отидех, завернах го на саворта и му избрах нещо. Кафе, черен ли е, бял ли е, кафе, купай, разписал. Бял бе, човек. Ма, съл американч, някакво от... Да, бе, сега ще го покажа. Сега къде си, в Джерси ли си, в Филаделфия ли си? В Филаделфия съм, да. Той е такъв свир на китара. Ние в един университет сме били заедно. Дай да пращай някакви тук неща. Да, бе, сега ще го покажа. С блинк, с такъв шайни филтър. С какво? Че, коя беше тази песен? Тя е нова, тая на Уикенд, една песен, просто я пускаше. Да, ма не, тъй, тук е плейбър. Виж, той е черна тениска, аз съм черна тениска, си едно, че сме в една група, аз ако се правя. Маракасите ми останаха в Мартин, иначе трябва да тъптувам с маракаси. Да, той поне те има забавлява с свиране, защото той главно с това занимава, ама почта да казвам за него, че ние мислим да дойдем в България лятото, в смисъл даже почнем да събираме пари, но с тая коронавирус не знам какво ще стане. Да. Доста планови са отложени. То хората си тотално почваш някакви нови, по нов начин да си правиш, нали, плановите и това. Но, какво ти кажа, като отмениш са по-добре нещата, ама зависи от отговорността и дисциплината на хората, защото тук са супер недисциплинирани, аз вече дори спрях да им се ядосвам. Ами аз мисля, че тук определено в Америка човек, защото е, нали, много по-голяма държава и много само хора на гъсто. Параноята ги държи повече. Поне повече хора мислят, че стоят в къщите, отколкото в България. Нещо ми, повече популация, повече процент или пак същия хора. Зависи човек, защото аз, нали, сега моята приятелка Мег даже се поскарахме, защото тя някаква така
го приема супер смешно и, и гледам, че постоянно само посва някакви видеа на някакви лодки, на някакви на риболов ходи, а пък майка и човек е медицинска сестра в това, в Coast Guard. И тя ми вика... Буквално майка е, освен че на, там на фронтлайн е и, и рисков, нали, човек да по-бързо да се зарази в тази среда. Точно, че тя някаква мек вика, тя майка ми сигурно го има, тъй че за какво сега се притеснявам. Аз викам, ми това да прави тебе, в смисъл, нали, заразител. Да, и, и тя някаква така, ми ще видим сега, ако някой от приятелите ми се разболее, аз някаква... Защото тя някаква ми вика... Вика ми, ще идвам към Филаделфия, искаш да се видим, аз сега викам, не! Да не играят биерпонг и да си ближат пинпонките. Де да ги знам, смисъл, знам, че хората на риба и тя сега, нали, тя беше в една връзка, човек. Ма ужасна връзка, смисъл, аз, той човек... Какова abusive relationship? Ми, не, не беше, нали... Tiger King relationship. Ами, не беше Tiger King, но той е някакъв такъв селенен див от Делавер. И той някакъв с две деца човек. И... Да, бе, ясно, но проблема беше, че две деца и двете деца от две други жени, той е смисъл даже на 30, мисля, че тук ще беше станал. И той е някакъв такъв супер... Ма, те са разделяли... Превъртял играта набора. И то знаеш колко много чалът сапорт плащат. Там си е бал майка. Точно той, че той някакъв е беден. И тя му беше дала човек около 500, даже 1000 долара, за да може да се задържи колата и някакви такива истории бяха. И той да после... Не, да не му е репозеснат. Да. И аз някаква смисъл, мека човек на 25, мисля, че на 25 в момента той е на 31 или нещо такова. Не, това е добър диапазон между другото, защото... Не, не, ясно, че... Това, не, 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 това го... голяма разлика, да. Не го критикувам това, но в смисъл, човек, не, ти си някаква... Той има деца и ти някаква се опитваш да имаш връзка с него и той даже не може да си плати, смисъл... Знаеш, ще... Най-много и не е да я забремени, защото те тия са такива смисъл и не е, ще я тагне и не е това. Цялата драма беше, че той... Какво беше направил, бе? Глупо с някаква сигурно. Ма някакви пълни простоти човек, добре, че се разделиха, че направо супер лошо някакво ми беше неприятно и тя сега, нали, като е сингъл и малко, тъй, нали, иска да купонясва. Копо. Да. А, много яка термочаша. И ти тук са някакви супер известни. Аз съм ги, да, чувал съм ги. Гледал ли с този филм Патерсън? Там направо се влюбих човек в един метален лънджбокс, ма много голям е такъв. И дето като го отвориш, има голям термос в завидната чаша. Точно такъв индустриал лънчбокс. Не, не съм гледала това. В Амазон са носкапи. То вече няма Амазон. Те вече не достатък. Аз между сега си купих от Амазон нещо, не знам дали ще пристигне. Ще пристигне с коронавирус. От AliExpress няма да пристигнат нещата. Аз се отсимам Amazon Prime, ама... Знаеш кога, нали спомниш 2001, когато имаше такова голям, нали, страх с антракс, те всичко се заразява и всичко умира от антракс. И преди... Аз не знам това лекарство от колко има, но има някакъв антибиотик, който дори не е скъп. Той е, нали, против антракс, нали, може да го вземеш през самия от антракс. Обаче, не знам от колко време го произвеждат, обаче е минало бая време, докато излязат с такова хапченце, което да го, да го да се дилва с него. Мисля, че с коронка нещата ще са по същия начин. Ми, те, нали, казват, че за да направят ваксина, трябва да минат поне една година, защото, нали, трябва да го тестват на хора, ала-бала, да го одобрят. Та-та-та. Да, знам, аз съм някакъв така човек. 100% има някакви хора, дето сигурно са го направили вече, ама, нали, то трябва да правиш някакви такива законни неща. Толкова незаконни неща, те първо не са регламентирани, по-скоро, по-скоро такива, дето не са създадени като практика. Ако искаш да го практикуваш масово, трябва да е узаконено, а почваш да го правиш не е узаконено, тогава си. Имам чувство, че съм като в I Am Legend и Уил Смит, кръвта на Уил Смит ще ни спаси. Да, трябва да, просто трябва да се... Дисциплина, трябва и малко търпение. Само много търпение. На всички ни е приебало плановете, това е ясно. Така, така че, макар че аз да ти кажа от една година, като пачках в театъра, една година като направих. Аз работих през времето, когато другите почивах и почивах, когато другите работят. Така че
пак с по-малко хора се виждах, защото едно, че те са на работа и са изморени, а друго, че нали, имаше и такива, дето ако не им влизаш в техния съботно-неделен график, няма как да станат нещата и като им звъниш за някакви неща, а сега изморен съм. Аз някакъв път перманентно съм изморен, но това е някакви работи смисъл. Ти сега само с смисъл просто в къщи от работа и от работа в къщи и предполагам, че ти е репертуара. Да, ама поне ама занимавам се с, примерно, с сайтия, с подкаст нещата се занимавам. Имам си, планирал съм си някакви мои творчески неща, де мога да, сега нямам време да пиша много, защото с това извънредно положение се бачкаме. Отделно по аптеките се там цъкам някакви, някакви неща на компа и, и така, в смисъл такъв, че... Ще да ти казвам за един филм, между другото, сега гледахме. Не знам дали ще го знаеш, той е испански и се казва The Platform. Uh-huh. И не знам дали, не знам дали точно такива филми харесваш, но общото е някак такъв като Black Mirrors. Аз Black Mirror не се кефа на концепцията, в смисъл. Не, не казвам, че е лош, просто не ти казвам. Не е точно, не знам как да го обясня. Общото сюжета е как един отива в като като в затвор и този затвор е на 300 етажа и цялата работа е, че от първия етаж, нали, първият етаж е най-топ етажа и оттам и посредата на, той е на етажа и посредата на всеки етаж има така квадрат и в този квадрат влиза в смисъл маса с ядене всеки ден. Обаче те няма смисъл, ни им казват колко трябва да едат. Смисъл, масата е някаква огромна и със всякия с тя. Да. И който е на първи етаж еде, нали, най-много и колкото на етажа отива надолу, нали, храната изчезва. Да. И, и ти трябва да си един месец на, на твоя етаж и всеки месец се сменят етажите. Да. И един път си на някакъв етаж, дето е, нали, 10-ти етаж и получаваш много храна, защото от първи етаж до 10-ти етаж, смисъл, ние хората ни едат толкова много. Да. Обаче, ако си на 201-и етаж, нали, получи пахрания деш. И е някакво такова много интересно социален експеримент, някакво такова звучи. Да. Е, може да ти хареса. Да, звучи добре, звучи добре. Като каза испански, последно гледах с този Педро Модовар с Антонио Бандера се направил някакъв, ма те си говорят на испански и само с английски субтитри за живота на един застаряващ режисьор. И, има, има малко персонал. Още не съм, още не съм, ама и до там ще стигне. Че по-нататък, но, но гледам да съм, в смисъл да, не, да съм се отпуснал и да, да ми е спокоен, за да съм насоля на филма. Сега гледам някакви с Бъд Спенсър, с Теренс Хил, тия уестерните, където са комедийните. В смисъл гледам някакви неща, които не са... Нали... Това беше другото. Това не е от мене, това е от, от, от Streets of Philadelphia. Да, точно това филм. Толкова се вижда, ти са на компа ли са на телефон, може да обърнеш? Не, на компа съм бе, на компа съм бе. Може да обърнеш или ти си кабел, за кабелюва ли си? Ами, аз съм мога да обърна лаптопа да ти покажа, тук явно, не знам дали виждаш. Ами, тук в България. Тук поне е смисъл в новата ми къща, някакво съм си носил, съм си харесала и имаме някаква така яка тераса. Ей, тераса. Е, че това, е, това вече не прилича на България, на това окей. Да. Прозорченцата. Не, пак, пак. Е, така. Е, това е яко. Тия, тия покривчета, да. Но, а, имат и хубави облаци, това окей. Явно, темата е такъв, че... Защото има някой, в някой част на страната имаш само сини небе и някакви накъсани такива нишки, нямаш такива хубави облаци. Тук поне смисъл винаги има някакви цветове странни, е това. Сама, самия апартамент аз много харесах, защото, защото имаш такива големи прозорци и Central Air и, нали, да. Има и перални работи. Той е етаж... къща, такова етаж в къща или не... Сега етаж пак, в, в, в апартамент. Общо взето човек е като кооперация. В смисъл, той билдинг е някакъв такъв много европейски. Не е, нали, такъв, да кажеш... Изглежда такъв разчупан. Да, нали, нов и... Тя даже бившата ми се апартирантка го намери, обаче ние с бившата ми се апартирантка, нали, се скарахме. Коя да е? Борова ли са? Мисля, че ние познаваш, тя беше една от новата ми работа.
Ти си ми разправила за нея, знам, с Лука, мисля, че като бях тук. Да, една испанка. Лука, че какво прави в костата? Ми в ония, не ония ден, при нас... Много по-заден, опач. Много по-заден. И то ще ми разправя, че той, нали, затворен и сега няма работа, защото той по принцип като фрилансър беше в някакви такива компании, нали, за мода, като арт директор се води и ходи, нали, на различни компании да помага с... Ама то сега, да, като няма такова... Да. Защото той, нали, прави лейаут си, нали, като арт директор също, нали, обяснява какво трябва да се прави, но сега като няма къде... А ти, я ми кажи това сега, твоето ежедневие там, в, като си арт директор. Аз много се изкъв, всъщност. Ами, значи аз почна... Аз така ще пиша в description отдолу, нали, Маргариш Гризева, арт директор е там, вот така. Еми, що сега, това се тайтъл заслужен с труд. Аз, знаеш, какво аз съм? Бат Гошо, Independent Filmmaker. Това е... имаше в Тоторутка, имаше... Той е пича, дето... имаше един такъв персонаж, дето се викаше IC 45 000 милиона марки и такова. И нали, един такъв негов монолог на този пича, актьора Иван, дето вика. Всички, само аз се знам какво ми, как съм си натрупал богатството. От Варна до София, пеша ходих да спестявам от влака. Само аз се знам какво ми. Сега като говорят с нашите, нали, някаква, викам, значението на коса такова, като генерален директор, вече има друго значение за мен. иначе, аз започнах там общо при една година, март месец. А това в Филаделфия или в Нью-Йорк, къде сме? В Филаделфия. Просто е, не е в централно, нали, даунтаун, ами е малко като от преградията, но пак Филаделфия се води. Адреса ми е в Филаделфия. И малко тук ще хареса повече, защото е като в гора. Смисъл, знаеш, имам и... Аз съм бил в Филаделфия, съм бил за няколко дена, като бях там в Нью-Йорк. И това ми... Нали, това ми беше интересно, че те са големи, два големи щата са, обаче като граничат един с друг, място, където бяхме, беше, нали, от Нью-Йорк до Филаделфия много голямо и точно Филаделфия ми приличаше на България повече, защото наистина, да, гориста местност, борови дървета навсякъде, предимно по тия магистралите, където нямаше много застроявани къщи, всичко се беше като етия Карнобач, тя да кажа. Котел там, като всяка кабиле. Да, да, смисъл, прилича, нали, в гората. И е някакво супер красиво тук, е много спокойно. И като почнах да работя, аз живеех в една друга къща. И не знам дали тогава... Мисля, че беше след като се върнах от това, от България. Като се видяхме с тебе и с Лука. След като се върнах... И какво, къде ходихме и какво яде? В Банишор, аз тогава още не живея в Банишора, но да, банишорските баници са за мен едни от най-които баници в града. Foreshadowing му се вика това. Да. Такова, ако ще ти казвам, и на Лука му, той Лука за първи път ядеше баници. Не, беше ял баница преди баща ми, като е правил, но, нали, не е ял, нали, баница в България. Обаче такова, обаче за първи път ходи в Илиен, защото и тогава виж, може се... Тогава беше друго много яко. Аз трябва, като се върна, да направим влог, видео. Знаеш по-друго нещо? Тук коронавируса тръгва от ли? Сериозно ли бе? Първото, нали, първите двама, които... Сега не съм се задълбочавал, да, защото не знам кое е истинска информация, кое е невярна информация, но, нали, в колектив subconsciousness тук в Българията се носи тази легенда, че стара двойка, нали, мъж и жена, с нея работил в Илиенц и те, нали, са видели и дошли от някаква екскурзия, не знам си къде си, и като се върнали от екскурзията, ходили на банкет. И от този банкет са изпотръшкали там няколко. Не, че са изпотръшкали, са заразили сега, не знам какво. Да. Но да, не... Аз това разсъждавам по въпроса, че
нас напогубва българската простотия, селения и байганичка. Това е такова. Седмицата имахме, нали, ние сме тук в бедствено положение, нали, локдаун, ама не толкова, нали, строг като вашия, защото пак, нали, има движение на, нали, на хора насам натам. И тук има движение, в смисъл не е чак толкова, нали? Нас са затворени, това е малко... Даже аз не знам. При вас е по-строго. Е, по-строго е, защото тук социализъм, ще оправим нещата, социализъм. Такова, има, нали, аз не съм излизал от града, аз нямам зор да излизам от града. Но да, спират контролно-пропускателни пунктове, полицаи, това, това. Ама това го направиха, защото трябва, първо, че трябва да се спазват някакви, нали, предписания. Второто е, че хората ги боли фара и всеки се, нали, имаше... аз, нали, преди не съм бил толкова спортно, нали, спортна натура, но от миналото лято се правя някакви, нали, хора, стрелям се шутинг хупс, нали, стрелям се баскетболни топки в коша. Нали? Аз мисля, че стрелям с пистолет, вика, моля. Аз съм стрелял с стрелял съм деца, вика. И такова. Тенис на маса си играе, лонгборд, че се карам чат пат по минимум по 3-4 км и така се. Гледам да съм в движение. Нали, малко дигнал съм се здравословно и начин на хранене. Готвя се от аз. По принцип готвя от много отдавна и правя много хубави супи, манджи, мусака, леща, всичко такова. И да, обаче, като са такива условията, сега не ги правят тези неща, не ходя се разкарвам 3-4 км. И много се увеличиха хората, които ходят да джогват. Много джогинг маняци има. И, нали, като им казаха... И си барабар с тях. Не, не. Аз ги хейта, като ги гледам през колата, като бачкам. Защото тъпото е, че хората, които са точно на... Те там при вас, не знам как го викат, при нас го викат на първа линия, но първа линия, да, я знам, някакво такова, не толкова описателно ми се изглежда, но, нали, essential employee-тата, които работят. Един, той е локдаун е направен, нали, за да могат тия хора, които са essential employees, да могат да си продължат да си работят, защото, нали, тяхната индустрия, нали, болници, лекари, всички хора, които се занимават с, нали, с медицина, застрахователи, банкови служители. Тук много, много институции работят. Не знам колко държавни институции работят, да, но много такива институции, които са, нали, някакви ентерпрайзи, си бачкат. Мене въблъс на това. Една жена с... Нали, чукнем това калника, но беше точно в извънредно положение и аз всъщност съм доста приятно изненадан, казах, че такова, че всъщност застрахователните компании работят, оправиха ми това, нали, това е от такова Fender Bender, тя се огъна калника, аз се огъна бронята, тя ме огъна калника, но с минимална скорост е боята издраскана, само изглобната, но пак имаше, нали, един-два дена ходиш насам натам да попълваш формуляри, да описваш такива неща. Така че много, не само, нали, лекари, фармацевти, има и други и банкови служители, хора по магазините. Има много, диапазона на essential employees е много по-голям, отколкото, нали, по новините го казват. Или, така, и доста хора са изложени на по-голям рисков фактор, защото такава е професията и защото трябва да, не, колко останаха без, нали, съкратени и без работа. Оня ден гледах, че откакто е почнало, това пак ти казвам, не знам колко е достоверна информацията, защото не съм се, нали, заинтересувал толкова задълбочено, но 65 000 безработни. Сега не знам дали са преувеличени или не, но Данчо е мой съученик, който работи с него, също ми каза, че на последните няколко дена на ден в бюрото по труда по 5000 безработни. Представяш се. Ти буквално можеш да си здрав, нищо да няма, като отиш на бюрото на труда с още няколко стотин човека и там да летиш нещо, тъй че ще. Да, бе, аз слушато и, че някак си, като си някакъв такъв, как се казва на български, на първа линия. Не на първа линия, ми като си, и забрави думата, hypochondriac. Какъв? Hypochondriac. Хипохондрик.
Да. Като някакъв такъв, мислиш, че нещо ти има. И ти някакъв човек, ако учиш в болницата и смисъл, оттам ще го лепнеш. Да. И аз имам такива тенденции с някакво. Почнах да ми става лошо и ми става много лошо. Лошо ми. Продай аспирина. Да. Продай валериана. Да. Аз не знам, защото те американските хапчета са много по-силни и нокдаунващи, отколкото българска мента глоки валериан. Не знам. Аз човек трябва да взема сигурно 4 от тея, за да почувствам някак си. А пък от тия деца в магазините взимаш едно и си такова. Да. Взимах преди такова, като имаха екзайри човек, има едно Бенадрил, дето е за... Да, и бях взела едно и то някой ти се приспива мигновено, следващата утре някой има дома. Нямаше ядове, да. Човек, аз като гостувах там това семейството 2018, се върнах от 6 години, невъзможност да се върна там. Нескафе пих, човек, но то американското Нескафе е по-силно от кафето, което е тук, нали, българско, дето си го правиш на кафе машина. По-силни са, набухват ми с повече. Аз не пия кафе, обаче кафетата им са просто много силни. В принцип всичко е някакво много засилено, като цяло кафетата им, кафетата им, лекарствата им. Всичко да има там, да някъде. Да, само това предлагат. Имате ли магазин за комикс близо в района? В района няма човек. Искам комикс да ми донесеш. И ако там при вас има комикси по 25 цента, по 50 цента и по 75 цента. Това е най-първата цена, която може да държи за комикс. Comic store near me. Ако има, той има, да, Comic Book Store Locator. И ако има, кажи ми как се казва, че те обикновено са... Johnny Destructor's Hero Complex. Ето, виж, те са и такива някакви... чакай. Това е... В Джерзи си била на Кевин Смит магазина в Red Bank. Близо ли си била до Red Bank? Jane Silent Bob's Secret Stash, се казва магазин. Не. Тони Джерси е някакъв човек на много едно дълъг щати, да. Нали има South Jersey, North Jersey, Middle Jersey, бла-бла. Джейзи. Те са като fucking Boston. I'm from the South. The Jersey South. Моя приятел все така казва, защото той е, нали, от тая част и говори. Той говори така, но... Аз мисля, че мисля, че сме си го говорили това с тебе, но точно нашия ямбулски регион точно е, нали, спрямо американското разположение, ние сме точно реднек, там, нали, точно юго-исток. Нали, да. Аз като обяснявам, нали, че, защото, нали, те всички, are you from София? Чули са, че София съществува. Защото там кацат, да. Да. И аз, нали, обяснявам, не, аз съм от селската част. Не, аз говоря мияко и съм отдалеко. Учи ги да псуват на български, учи ги мизери на български. Човек, не съм учила никой на български, а на мен е най-смешно, като им казвам да кажат здрасти, джипси, как си? Това ми е най-смешно на мен. По-скоро съм колко ги да псуват. It's hazard to approve this message. Нищо, аз съм толкова отделена човек, защото аз нямам никакви български приятели. Тук имам един познат от Сливен. Пешко. По-добре. Имам един познат от Сливен. Българи в Америка, не ти трябват българи в Америка. Ти са лоши хора. Искат да ти навредят. Не е хубаво да се занимаваш с българян. Няма такива млади хора тук като мене, защото всички, които са млади човек, са по бригадите и са някакви, нали, по офтъкутата. Това ще ти кажа нещо интересно за бригадите. Там от извънредното положение, нали, има такъв някакъв генерален щаб, юнит, където се занимава с, нали, regulations, legislations, такива неща. Има един професор, който има много титли, човек се явно е разцъкал, нали, разцъкане, и го питат, нали, всеки от военно-медицинската академия, всеки ден дават брифинги, пресконференции и такова, и само един журналист го пита. Хиляди студенти се готвят да пътуват за студентски бригади в САЩ през май месец, самото века. Хиляди студенти не се готвят да пътуват никъде през май месец, някакво такова, и му правят тъгла и в очилцата и джойнчета.
Не, нали, това дет всички правят някакви снимки, нали, той е... Да, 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 пича с униформата и голата глава, да. И да. Такова, и имаше... Но пича има чувство за хумор, защото, нали, точно самия той с хумора не мислят мемитата, а дженерейтват от нещо, което той каза. И даже имаше и адапка с Джорджано, защото той беше казал нещо не пряко с Джорджано, но каза, ти отивате на купон. Само, не отивате на купон. И буквално бяха го едитнали с на Джорджано, отиваме на купон и само като не отивате на купон. Това е видео, а не на мим направено. Да. Защото, нали, това беше никъде няма ходиш на нещо такова, бях видяла, че постоянно постваха. Е, точно, е по радиото, не, то да ни излиза беше, нали, това. Да ни излиза, а, така беше. Беше такова, кажи го, ще така. И по радиото вече. Значи има, освен, нали, Дарик Радио, което имам много... Много са ми на сърце Дарик Радио и са големи пичове и имат, споделят възгледите, които аз споделям за life in general и това. И как човек трябва да се живее independently, нали, неговия творчески и кариерен път. И там имат, нали, окей, издържани са им рекламите стилистично. Поне на тия, които съм попадал аз. Но радиорекламите са такава аудиопорнография на повечето места, че е тотален мазаляк. Имаше днеска точно и ония ден бяха пак някаква реклама. Космите на краката ми излизат. И някой каза, да не излизат, нали? Рекламират нещо за... Аз знаеш като мой бат Гошо Влад, който измисли модифицирана поговорка. Нали? Имаше една поговорка тежка, е царската корона, особено когато е направена от типа. И само аз го измислих на тежка е царската корона, особено когато е направена от вирус. Така че да. Нямам какво да коментирам. Аз сега точно гледам имейлите си човек, защото... Кога каза, че ще занимаваш? Ако трябва да тръгваш, казвай. Ти... Не, ще остана още до 15 минутки. Ще запарам, че... Но аз ще ходя си към там някакви неща, които съм се планирал. Така че съм на Sticky Notes съм си ги записал и те на Sticky Notes лепилото им вече изветрява. Аз още не съм се направил там дреболейки, къде съм си ги... Нали, в mean time да си ги правим. Self-love time. Night time routine. Скажете репортъп тайм. Точно ти, че гледам, че макар сега да правя човек, имаме, понеже ние се воним такова Catholic College. Занимават с глупост. Да. И трябва сега ще идват някакви от болницата, ще заемат едната, имаме една сграда. И то е такова... Ще ме заразят, ти ще идват от там. А не, смисъл, аз няма да съм там, но... Да ни излизат, да ни идват. Да ни идват. Да ни идват, да. А, чакай. Идейте да идвайте. Да, и аз нещо, между другото, чай се седих за една глупост. Он един шефа ми звъни, като ми разправя нещо, нали? Аз нещо болен съм, а не знам какво ми има. И аз... Не, някакъв такъв съм базика. И аз сега на български, тъй на английски се чуда как да му обясня, как да преведа, че е болен от заплес. Как да се преведе това на английски? Ясно се, да, има някои неща, но има някои поговорки, които са горе-долу се транслейтват, нали? С един куршум, два е зайка, тяхното е с едно камъчета, две връбчета, някакви. Да. One stone, two birds, какво беше? Да. Да. Също има си челъм нещо, нали, to have a knack of it. Нали, смисъл такъв, че универсални са. И това другото също. Играта с точките, нали? Ако блъснеш някой с кола, еди колко си точки. И това много се смях, като защото дали в България го имаме също, ако блъснеш, ще си 25 точки някакви такива. Малко ти пред това го чувам. Не, повече точки са. Не са... Поправда! Това е измисля на лапишка игра, нали? Еди колко си, ако блъснеш някой с кола, еди колко си точки.
Защото го бях чувал в България, къде бях ученик, после го чух така случайно в Калифорния. So, кефи се, че има някакви релейтабъл неща. Да, не се сещам за други неща, но някакви такива неща, като не мога да обясня на български. И аз постоянно, те ще постоянно ма базикат, че аз съм, мечта да те разправям, постоянно ма базикат, че аз имам мюлс. И той ще ме казва, she beats the rented mules to death. Постоянно само това ми повтарят, че аз, нали, в България съм някаква така, само имам някакви коне и ги бия и някакви магарата, някакви неща. Нямаш, и няма коне и магарата. Освен последно време, ако сте имали. Не, в смисъл, никога не сме имали поне магарата. Поне моя джинс. Не сме имали такива неща. И аз постоянно само, нали, им отговарям, те като се базикат с мене и само викам, I am from Bulgaria, you know, we barely even have fresh water. И се сещам един от finance с някакъв, oh, are you serious? И аз всеки не базикам се, естествено. Да. А, мен не съм питали, но имате ли интернет там? Телевизия цветна имате ли? Имаш ли такива? Имаш ли някакви супер осъзнати професори по история, даже беше на... Те не ли там имат history courses, деца 1000 history courses, то спечно беше от създаването на Америка до гражданската война. Пича е венецуелец, който всъщност преди е живял 2 месеца в Пловдив. И пича супер отворен към това. Професор ми по философия преди е бил сърдечен хирург, който просто това ме било мечта да стане сърдечно-съдов хирург. И века един ден просто реших, че това вече не е нещо, което искам да правя. Исках да преподавам. И това е. Пича, века, стигнах до нали, до там в професията си, че буквално, нали, държа, вика, човешко сърце в ръката си, вика, аз му спирам и опускам сърцето, нали, с това, с, по време на операцията. Това, и просто нещо, вика, в мене, казах, че съм, нали, изпълнил съм с това, което искам да направим. И така. Има супер осъзнати, но има и такива хилбилита деца, просто си бал майка. Е, да, защото аз, нали, като обяснявам за нещата, които аз знам за света и, нали, за държавите, аз ги знам, защото съм ходила там. Или имаш обща култура, или си, да, ма, или си, нали, имаш обща култура. Нали, да, не съм някаква, нали, да питам такива въпроси, баш. Да. Нищо, каре. И аз точно това, нали, постоянно викат, the Bulgarian is coming. Е, те между другото са кефят, че имат за тях, е, нали, чувстват се малко по-ексклузив, като познаят някой по-такъв екзотик, нали, форейнер, като си имат. Да, и те, нали, точно това, нали, като сега, аз, моята работа, нали, не кандидатствах да съм арт-директор на тая, която беше арт-директор, напусна, и аз бях, нали, най-акълната и смисъл, да, кефа някакъв. Пуска, аплайваш, да. Да, и шефът веднага смисъл каза, нали, че ти взимаш позицията, аз викам хубаво добре. И някакво човек станах от фрийленсър с собствен офис, някакви такива неща, дето те много бързо. Те са правят лайка балс. Да. Only I want like a balls. Talking to COVID, like a balls. И точно ти, нали, шефа някак като ми вика, сега няма да казвам, че се казваш Маргарет, ми ще казваме, че се казваш Макчи. И за да знаят, че всички, нали, че ти си, нали, international, защото те всички някакви, особено сестрити, защото, нали, то там има сестри, защото е такъв... Ма той е баш католик, смисъл. Баш слъчи. Е бил майк. Да. И, нали, ти някакви, о, this is Макчи, this is our new art director, she's from Bulgaria, her father came here and brought her here and worked so hard to keep her, бала, нали, някакви такива истории. Да, success story, да, нали, да. Humble. The early, immigrant, first generation immigrant. И сега всички само ме знаят Макчи, ми е супер странно, защото, по принцип, в Америка никой не ми е казвал, нали, Макчи. Нека. Но... Не, знаеш, по-мак е, че когато, нали, когато Бат Гошо образа, нали, става по-мащабен, когато приятели, които са по-големи от мене, ми викат Бат Гошо, супер носък. Бат Гошо е титула. Той е мим. Бат Гошо.
нали, всеки като Батман, като идея, нали, всеки може да бъде Бат Гошо. Нали. Бат Гошо продължава там, успява там, където Георги Сарафов не се е справил. Нали. Your alter ego? Да. Mm-hmm. Yeah. Съм Батман. Няма да го правя сега, защото съм в панелка. Стениците розови ли са, между другото? Това... цвета на лампата е такъв. Бежеви са, но като чая да... Ти на лаптопа ли си? Да, на лаптопа съм. Тук картината стои тук по принцип, но я слагам да не е гола стената. Там съм се пътнал телевизорчето, книги, грамофони, плочи, смисъл. Нали, което, понеже сме... Нали, там ли си сега, между другото, аз събравих? Да, живее си сам. Ага. Да ти кажа, просто трансформацията и лево е вдигна доста повече, отколко две, коя беше 15-та или 14-та, като бях там, като имаш. Чакай да се спомня къде съм живел от 2014-та пак. Беше там с това с кучетата, нещо, какво беше, да викаше, че мирише на пекня. Аз с Кот Дарно, на първата си, ето още 2013-та беше там. 2013-та. Баш на центъра, ама в опекана от Котки квартира и не беше много. Да. Просто не, просто от един там, от един етап нататък реших, че просто трябва да се живея такова. Да ти е комфортно бе, да? Да, вече са квартиранти да имам. Да. Не, че нали, нещо против или нещо лошо е станало, или смисъл такова с квартирен продължаване да се поддържаме творчески и приятелски контакти. Просто реших, че времето ми е ценното кърънце, което искам да се го влагам в това. Ама съм съгласна. Аз ако можех човек сега да съм сама в квартирата, имам само една съквартирата. При вас е малко по... От економическа гледна точка е по-силно, защото при вас преди поне така беше като, нали, аз като бях студент, като се върнах там да живея малко. Буквално стандарта на живота е точно 10 пъти над нашия, под 10 е всичко, като кръвси, като стойност, като цени на услуги и такива неща. Те, че... Да. Там аз нямат... сама, ама... Да. Те нямат проблеми, нали, тока, гъста и водата, как ще ги платя, защото повечето найеми са тока и гъста ти бъде. Абе, човек, майка ми вчера, като ме разправя, хорих да платя тока, водата, бал, аз викам... Ти въобще не си плащаш най-май забравяш, защото ти виза в най-май. Не, аз също плащам ток и Wi-Fi, другото е включено. Да. Но, точното и викам, не можеш да платиш онлайн и тя вика, ние на място са хори, защото ти взимат такса, ако платиш онлайн. Остави, че са някои са щупени доста правителни. Чакай сега. Не е служебна бележка, ами ако имаш неплатени месеци здравни осигуровки, можеш да платиш онлайн. Плащаш онлайн, билват ти картата и какво става? И транзакцията не преминава. Защо? Защото трябва лично да отидеш до гишето и да попълниш формуляр, за да ти признаят да ти пасне онлайн. Сега чуеш един разговор между мен и шефа ми. Все едно, че съм в епизод на Сопрано с човек, много така. Добре, Жем, добре. Супер готи, между другото. Личи се такова. Да. Някакъв супер такъв... Той много вярва в мене, което е някакво супер странно. Той вярва в тебе и в Господа. Той, между другото... Не ли е религиозен? Не, той е базик, дето има ми за боса с год, защото нали, аз като кажа нещо, аз не някакво по принцип правя фасони. И той като вика, в България шефа е Господ сигурно и някакъв така вика, in Bulgaria, boss is God. I am boss, so I am God. You're demigod, because... И някакъв така ме обяснява, че аз съм нали, мини год, защото аз съм number two в отбора. Да. Много добре, много такова, много... Не, бе, яко е, защото виж как с хора, които са отворени към това да общуват с хора, които са от друга страна, от друг бакграунд, обаче виж, seamless communication, просто говорите с хора, с моите приятели, с моите хора американски, по същия начин. Приемате да видят, че са свестен, кузнан, че имат. Кой си, къде си?
Да, точно. А, има какво меме с генерала от клипа на ти кой си, къде си, снимка на генерала, обълши там, стой си. О, Боже, Господи! Ами, Гоша, аз обаче ще оставям... Ще трябва аз да такова да приключвам да направя някакви други работи, че имам и аз някакви задачи, където съм си ги поставил да си ги свърша. И така. Много ми беше приятно. Аз съм Маргарет Макчи, арт-директора. Арт-директора. Да, накрая изказах в подкаста. Вземете ме там някакъв гест лекчър спикър да направя. Да видя и аз малко свят. Бебе, аз свят си виждал, че... За половин час да им говоря нещо, тя като свърши лекцията, аз няма да се върна в България. Просто ще остана там. Ти може да дойдеш. Сега вече... Да, бъзкам се, да. Аз обичам да се правя майтап с това, че нали се едно, че съм някакъв напълно отчаян и изтарван пък, но също не е така. Да, ще видя кога ще го монтирам това. Като имам време, ще му сложа интрото. Аз не знам дали съм пратил ти там новото интро. Какво вече ще бъде The Intro там с... Има филмовата лента с Гонзо обзорване. Да, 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 прати ми го. Между другото, само да кажа, може би трябва да кропнеш тая част с шефа ми, защото той някакъв е много параноид. Защото е... Това е някаква част, брат. Само човек, ами, я знам как да го направим, защото той някакъв такъв е... Той няма да го гледа, няма въобще. А, той е журналист. Журналист е човек и някакъв, нали, казва, че в Пенсилвания нямаме право да рекордваме нещо, ако смисъл е two-way state или нещо такова, че трябва да кажем на единия, че го рекордваме и някакъв такива просто. Добре, ми значи укътна, няма проблем. Просто ще... Но, ама трябва да това е... Не, ще го кътна, ама в смисъл няма да кътна това, след като затворихме телефона, мога го оставя. Ще са от телефонния разговор. Да, просто разговор, защото ма дразни... Да. Не искам да ме уволнят за нещо глупо, защото знам, че ще прави някакъв... По принцип е много готин, но някакъв такъв е много сериозен за тези неща. Не, разбира се, разбирам напълно. Човек е професионалист. Аз уважавам. Също принципите ги уважавам на професията, така че имам и аз приятели журналисти. Сами аз съм се надъхал на Пентафон, съм на нещата и написането и правя някакви... Пиша си мои неща за собствено документално, нали, удоволствие и да шервам най-вече. А, освен Боб Дилан и Хънтър Томпсън, да не забравяме. Това са Хънтър Томпсън, Боб Дилан, 60-тарска, 70-тарска, 80-тарска, 90-тарска музика. Това е някакво. И не мърдам от там. И откривам някакви групи, които преди 5 години, нали, са били много яки. И аз ги приоткривам. Обаче на Blink 182, това Enema of the State, 99-та година албума е Онбър. Такива рейтингс. И много мая, че не мога го вкараш това в видео. Не, сега ще кажем, че ще направя рекап на това, на нещото. Той професор ли е по-маня? Не, бе, просто е такова Director of Communications and Publications. Director of Communications, обади на Маргарет да говорят за някакви work related stuff и е някакъв супер голям печалик. Хубаво, ще нямам търпение. Да. Хубаво, Гоше. Айде, аз ще заминавам да правя простоти. Както е казал Джон Белуши в Animal House, when the going gets tough, the toughs get going. Така че... Трейдмарк. Да. Хубаво. Ай, чао!